момичета във вана, или като на адреналин Катаяна. Лиана ще пусне ли безбой Благой? Ще пусне, след ще намери на кой 200 хиляди апартамент и кола. Ще спечели първа си, която ми даде да я. Как се става отчаяна съпруга? Просто мъжът ти е станал педеруга. Денят е прекрасен, на Богдана загоряла. Трябва и мъж, като гаджето на гала. Господ май не е българин. След Sometimes Moon, Sometimes Wing. В полка мисля да вляза надълбоко. Трябва ли първо да преспя с Коко? Искаш ли да ти простя грешките в любовта? За греха дали си готов? Ти си моя данък любов. Искаш ли да ти простя грешките в любовта? За греха дали си готов? Ти си моя данък любов. Мъжът ти ще изглежда като Киро скалата. Искам и аз да мина метър, както Совка мина, сина на Петър. Аня Пенчева, защо се с мене вика? Щот не за Кевина, Диков на Дика. Пубертета ли е причина Николета? Всеки път да е повод за менета. Генералът ще ти пусне SMS, ако говориш допусти по мой адрес. Сметката ли да, добре ще я платя, само после да не ми дадеш да. Футболистите обичат силиконови гърди, а манекенките от икеба не ги боли. Ако от тази песен нищо не си разбрала, до утре сутринта ще си забременяла. Искаш ли да ти простя грешките в любовта? За греха дали си готов? Ти си моя данък любов. Искаш ли да ти простя грешките в любовта? За греха дали си готов? Ти си моя данък любов. Всеки се изкушава от греха. Всеки го иска, но не всеки е готов за него. Защото единственият непростим грях е този, който не можеш сам да си простиш. Искаш ли да ти простя грешките в любовта? За греха дали си готов?